Devrait. Safe. Make sure it's okay. This is some bullshit. Не ме успокоявате изобщо. Добре, ще пробвам да мина от другата страна. Благодаря ти, Дориче. Много, много обнадеждаващо. Thank you.
Трябваше да опитам. You okay? Listen, Harlow's permissions are still locked in this terminal. If we have the coordinates for the turrets, we could align the transmitter dishes manually, bypass Apollo completely. There's an observatory near the comms array, right? Yeah. You should be able to find the turret's coordinates using that. I'll get the door for you. Да видим. Трябва да стигна до там. Просто чудесно. Добре, като... Мисля, че няма друг маршрут, така че... Да! Ще пробваме да сме социални. Наляво, боже, глупости говоря. Да видим докъде можем да докараме играта. Това ще бъде доста предизвикателно. Така. Знам, че тук имаше вент. Сега да видим колко от дроидите все още са тук. Може да успея да се промъкна без да бъда засечен. Хайде сега по-експедитивно. Защо всички в тази станция се избиват земно, не мога да разбера. Това не е начинът да оцелееш. Ага. О, колко съм бавен наистина. Добре. Ага.
Направих ли го? Май го направих. Издигаме се нагоре. Доста нагоре. Добре, няма вентове, което е добре. Добре. Успях ли? Ricardo, I found them. Now you've got to align the dishes to the Torrens position manually. Jack, I'm going outside. Навън? Как това е добра идея? По кои правила това е добра идея? Добре. Как трябва да изляза? Добре, там горе нямаше нищо, нали? Да. Въпросът на въпросите е как ще изляза навън. Comms Control. Честно казано... Нямам никаква идея. Я да огледам по-добре. Добре, ще се върна и ще огледам. I can unlock the entrance to the airlock from here. Give me a sec. There, got it. Да. Възразяваш ли да го затвориш? Това ли бе? От тук се влиза? Аз си мислех, че пак ще обикалям картата. По принцип така става. По принцип, когато нещо е... От тук, когато нещо се трябва да направя, в принцип е тук някъде или трябва да мина през пълната станция, за да стигна до другото място. Нали, това изглежда прекалено лесно. О, имам лошо предчувствие. О, това е с костюмите. О, тако. Добре. Да сейфаме. Има впред. Какво лошо може да се случи? По-лошо от това, което вече се е случило, има впред. Нямам право на оръжие. Дано никой от елените не се опита да ме хване. Не съм много сигурен, че им трябва. Ти мяла да бягаш по-бързо с този тежкия костюм. В космоса. Много е лесно така да се говори. Трябва да побързаш, еби. Тези оттам отгоре не могат ли да ме видят?
Значи могат нещо да направят по въпроса, но... Тази станция, така ли не, че се вече се разпада? Просто трябва да намерим начин да се махнем от нея най-после. Виждате, навсякъде има парчета. Дано някое парче не ме удари мен, защото аз ще излетя моментално. Хайде сега нагоре. Какво е това? Не мога да го ползвам. Добре, тук има асансьор. Естествено, че през него трябва да мина. Хайде, хайде, хайде! Хайде, нямаме време. Разбирам. Да, сега разбрах вече. Трябва да слезна надолу. Фенер, че нямам. О, тук е много тъмно. Добре. Трябва ли да... О, стана! Стана! Имаме прогрес. Може и да успеем да комуникираме. Нещо друго трябва ли да направя, освен да гледам как се върти? Да, да се върна. Аз не знам координатите! Как?
35. То го пише отстрани. Ужас. Някой трябва да прочете. Така. И? Сега какво става? Разбира се. То но поне това сработи. Сега трябва да се върна. Това ще отнеме време. Добре, каква ни е мисията сега? Се върна при Рикардо обществото. Добре. Днес може и да се върна. Но се надявам да успея да се върна. Изкочи някой Елен. Така, трябва да оставя костюма. Остави костюма. Добре. Вече мога да ги пърля. Дали искам обаче. Колкото мога повече да ги избягам, толкова по-добре. Добре. Сега трябва да стигнем до... Solomon Habitation. Което естествено е възможно най-далеч. Това не е добре.
това не е хубаво. Мамка му? Нямам време за тази лигащина. Прибери се. През да мина най-вероятно трябва да се върна тук. Първо. Което е малко сложно. Се маха. Хайде, оттекчи се и се прибери.